Пътната инфраструктура е добра, причините за катастрофите са нарушенията на водачите. Това е становището на Комисията по безопасност на движението. Подробности по темата след малко в емисията. Добър вечер, вие сте с късните новини на ТВН. Аз съм Николай Ангелов. АПИ с мерки срещу заледяванията по мостовете. Лекари искат отмяна на пръстовия идентификатор. Три българки с европейски титли по бокс. Катастрофите по русенските пътища са основно заради нарушения на шофьорите, а не заради състоянието на пътната инфраструктура. Какво още мислят членовете на Комисията по пътна безопасност, вижте в репортажа. Амбициозна цел си поставя областната стратегия за повишаване на безопасността на движение по пътищата в периода 2012-2020 година. Идеята е жертвите на катастрофи да намалеят двойно и от 30 загинали през 2010 година до 2020 те да намалеят значително. Броя на убитите, които са отчетени при пътно-транспортни произшествия през 2010 са 30, целта е те да бъдат 15 през 2020. Брой тежко ранени при пътно-транспортни произшествия, отчетени през 2010 са 355, като индикативната или желаната стойност е те да намалеят до 284. И брой пътно-транспортни произшествия, отчетени през 2010 година са 292 броя. Желаната стойност или индикативната стойност, заложена в стратегията, е те да достигнат до 146. Според русеница Пламен Митев, чиято дъщеря Петя загина в катастрофа на булевард България, се говори много, но реалните предприети действия са твърде малко. Според него КАТ не разполагат с необходимия ресурс да се справят с проблема. Пак се въртим в един малко мъгъсен кръг, да си повтаряме нещата, които трябва да се направят и не са направени. Автомобилите в КАТ са недостатъчни. Бяхме говорили, че пътно управление нямат ресурса за почистване на клони, на храсти по пътищата. Това трябва да е национална стратегия. Политическа воля трябва да има от всички в страната. Именно ефективно да се прилагат законите. Областният председател на Българския червен кръст в Русе, доктор Руденко Йорданов, се възмути, че шофьорите не спазват правилата за движение и на практика се остават без санкции. Законът за движение по пътищата е за сведение за мнозина и се прилага по целесъобразност. Примери, най-елементарните примери ще ви дам. Цитирам член 94, алинея 3, да речем, от Закона за движение по пътищата. Алинея 3 повелява паркирането да бъде успорено на остана пътя и към сградите да има останали най-малко 2 метра за пешеходци. Мога да обиколя града, бях си взел фотоапарат, но се отказах, защото това е толкова очевадно, че е безсмислено да прилагам доказателства. Стотици коли са паркирани в нарушение на този закон. Ако безопасността на пътя се превърне в национална стратегия в България, това ще намали броя на катастрофите и жертвите, обединиха се участниците в комисията. Двама мъртвопияни водачи са били задържани тази нощ от русенската полиция. 38-годишен мъж от Кацелово е катастрофирал на пътя Русе-Бяла около 2 часа през нощта. Мъжът отказал да даде алкохолна проба, а по-късно се оказало, че е седнал зад вулана след солидна почерпка. Също тази нощ полицейски екип спрял кола на улица Сърнина гора. 36-годишният водач също бил пиян, а измерената концентрация била значително над допустимата. По двата случая е започнало бързо производство. Датчици, които ще следят температурата на пътното платно, ще бъдат монтирани в настилката по мостовете и виадуктите на главните пътища у нас. Те ще бъдат поставени от Агенция Пътна инфраструктура с цел превенция на поледиците. Поредица от катастрофи станаха тази сутрин на градовия мост в Русе. Първият инцидент е бил предизвикан от 20-годишна жена около 7:30 часа. Тя се ударила последователно в дясната и лявата мантинела и се завъртяла на пътя. Шофьорката, освен че се е оказала неправоспособна, била и без застраховка гражданска отговорност. Последваха още 5 катастрофи, причина за които стана заледената пътна настилка. Само преди седмица тук на градовия мост стана верижна катастрофа с повече от 6 автомобила. Преди ден кметът Пламен Стоилов пък се закани, че ще глоби фирмата, която не се е погрижила за почистването на моста. Въпреки че големите студове все още не са дошли и сега, когато сутрин температурите са около нулата, се образува тънка ледена пелена, която е предпоставка за тежки катастрофи. Причината приборите да бъдат монтирани именно по мостовете е, че настилката там изтива много бързо. Така и рискът от замръзване на влагата или водата е в пъти по-голям.
От пътната агенция обмислят още една новост. Те искат да накарат поддържащите фирми да не хвърлят сол директно на платното, а да използват специални разтвори. Този начин на третиране се използва в градовете, а кметовете казват, че е значително по-ефективен от хвърлянето на сол и луга. По данни на агенция Пътна инфраструктура, запасите от материали за зимната поддръжка на пътищата са достатъчни и вече са по складовете. През тази година снегопочистването на Дунав мост ще бъде осигурено от румънската страна. Това стана ясно днес на среща в Гюргево. България и Румъния се редуват в почистването на Дунав мост от преспи и навявания. Всяка от двете страни осигурява фирми, които поддържат транспортното съоръжение, разчистено от сняг, опесъчено и дори по възможност сухо. България и Румъния отговарят за съответните прилежащи територии към Дунав мост. Двамата губернатори обсъдиха и съвместното овладяване на всички конфликтни ситуации по Дунав при възникване на ледоход и нефтени разливи в реката. България и Румъния действат заедно при овладяване на подобни кризи. За целта до 15 декември ще се проведе среща на компетентните органи от българска и румънска страна, за да бъдат договорени подробности за взаимодействие при необходимост. Пръстовият идентификатор може да остане в историята след решение на Висшия административен съд. В Русе двете многопрофилни болници все още продължават да го използват. Какво се случва в частното лечебно заведение, вижте в репортажа. Пръстовият идентификатор в Русе беше въведен още през лятото. След сътресенията в началото, проблеми към момента няма. Според разпоредбите на Здравното министерство, индикаторът се използва при постъпване и изписване от лечебно заведение. Директорът на частната болница в Русе, доктор Ивелин Йоцов, обясни, че към момента сътресения няма. Определението на Върховния административен съд подлежи на обжалване и ние, докато не дойде официално писмо от Националната здравноосигурителна каса, че отпада пръстовия идентификатор, ние ще продължим да го прилагаме във всички отделения в нашата болница. Всяко едно отделение разполага с такъв детектор. Работата продължава по същия начин и при приемане, и при изписване на пациента, защото ние искаме да сме сигурни, че сме изпълнили указанията на касата и да можем да си получим парите от нашата дейност. Никой в лечебното заведение не се притеснява от въвеждането на идентификатора. Голяма част от пациентите не са доволни, но въпреки това отказ от даване на пръстов отпечатък почти няма. В университетската болница в Русе пръстовият идентификатор продължава да работи. Това ще продължи и до окончателното решение по казуса от съда. Продължаваме по темата. Отмяна на пръстови отпечатък иска регионалната колегия на Лекарския съюз във Велико Търново. Становището е взето на заседание на управителния съвет и е адресирано лично до председателя на съюза доктор Венцислав Грозев. Медиците подчертават, че използването на биометрични данни от здравната каса е незаконно и не трябва да бъде въвеждано в доболничната помощ. Да се направи задълбочен правен анализ на законността за въвеждане на пръстови отпечатък в болничната помощ, съобразно българското и европейското законодателство, и по законен път този абсурд да бъде обявен за нищожен. Това искат медиците от Великотърновското ръководство на Българския лекарски съюз. Така смятам, че е редно да реагираме на това, че се нарушават нашите права като граждани. Защото достъп, конституционното ни право до достъп до медицинска помощ е нарушено преди всичко. С това чакане с часове по опашките, с това ако не може да се, ако някой откаже, както е записано в нормативните документи, ако някой гражданин, пациент откаже да се идентифицира с пръстовия отпечатък, значи той не може да бъде върнат, той ще бъде прият в лечебното заведение, ще си извърши медицинската дейност, но касата няма да я заплати. Според районната колегия в Старата столица, Българския лекарски съюз категорично трябва да се противопостави на наложилата се практика да се променят структурни закони в здравната система. Най-големия парадокс според тях е, че ако пациентът откаже да предостави биометричните си данни, то лекарите трябва или да откажат преглед, или да работят без заплащане. А сега поглед към националните теми. Патриотичният фронт заяви, че е готов да приеме мандат за съставяне на правителство. Становището бе заявено след консултациите при президента Росен Плевнелиев. Патриотите заявиха, че биха подкрепили сегашния кабинет, но само в случай, че премиер не е Бойко Борисов. Министър-председателят в оставка от своя страна заяви, че ГЕРБ няма да застане зад патриотите и да подкрепи тяхно правителство. Какво казаха лидери на двете политически партии, вижте в следващото видео.
да, готови сме. Защо? Ако погледнем чисто егоистично партийно, ние Обединените патриоти имаме най-големия ръст. И ние имаме чисто партийния егоистичен интерес изборите да са още утре, за да вкараме 50-60 депутати в парламента. Също мога да изразя благодарност за това, че президента може би е единственият отговорен политик до момента от всички, които са влизали в оборот, медиен оборот във връзка с консултации и така нататък, който не желае криза, който не желае нови избори, не желае служебни правителства и хвърляне в страната в безвремие, което ще бъде между 6 месеца и една година. Тук сме на обща позиция. Смятаме, ние изразихме нашата позиция, че до тази криза се стигна в резултат на безотговорното поведение на министър-председателя, който демонстрира, бих казал, Наполеонов комплекс, който постави цялата държава пред изпитание в момент, когато имаме стабилност. Аз мисля, че в рамките на този парламент, това, което се изговори в предизборната кампания от патриотите, това, което искат, а и това, което чух като мнение, достатъчно изчерпа темите. Така че те много усилено работиха за господин Радев, така че могат да направят правителство с БСП. Аз не виждам в ГЕРБ по-подготвен човек от мен. Ще дойде ден, в който аз самия, без когато се почувствам достатъчно уморен или преценя, сам ще дам път на другите, така както много пъти съм дал. Това са някакси много лични атаки. Това си е тяхно право. Нека да кажат, кое от решенията ни тези две години те не са подкрепили. Цената на цигарите в България ще бъде повишена до година, след като депутатите гласуваха по-висок акциз за тях. Част от марките ще поскъпнат между 25 и 30 стотинки. За по-скъпите марки обаче се очаква поевтиняване. Специфичният акциз на цигарите се увеличава от 70 лева на 101 лева на 1000 къса, реши парламентът, който прие на второ четене текстове от промените в закона за акцизите и данъчните складове. От 1 януари 2017 година пропорционалният акциз ще стане 27% от продажната цена, а от 1 януари 2018 година 28%. Целта е до 2018 година да бъдат достигнати минималните нива на облагане за Европейския съюз. Размерът на акциза не трябва да е по-малък от 168 лева за 1000 къса от 1 януари 2017 година и не по-малък от 177 лева за 1000 къса от януари 2018, записаха депутатите. В момента размерът на акциза е не по-малък от 161 лева за 1000 къса. В същото време обаче някои от по-луксозните марки, чиято цена в момента надхвърля 6 лева, ще поевтинеят с 20 стотинки, показват сметките. Нелегална дейност по производство на алкохол и преработка на месо пресече полицията в Разград. Това съобщиха от прес-центъра на МВР. Иззети са общо 500 литра алкохол и 575 кг месо и местни продукти. За срок от 24 часа са задържани двама мъже. Полицейската операция била проведена вчера. В спрян за проверка бус били открити 275 кг суров суджук и прясно месо с неясен произход. Последвали претърсвания в нелегален цех в село Гецово, където бил открит и алкохол. Задържани са двама души и разследването продължава. Българин, живееш в Гърция, бе прострелян с ловна пушка в главата и почина. Полицията разследва инцидента. Българин е починал в Гърция, след като бил пострелян в главата от 77-годишен мъж с ловна пушка. Инцидентът е станал с нощи около 18 часа и 44 минути в град Патра. Българинът бил прехвърлен в критично състояние в болницата. За сега не е известна причината, принудила стареца да дръпне с пусъка. Предполагаемият извършител е бил арестуван малко след инцидента от полицията, като преди това се е опитал да избяга. Според информация, българина се е качил на автобус по линия Каминия Патра, който е бил спран за контрол от полицията. Извършителят твърдял, че е дал под наем на жертвата дървена барака, в която той живее в района. Причините за смъртоносен инцидент се изясняват. Германия трябва да увеличи разходите си за охрана. Затова настоява канцлерът Ангела Меркел, която наскоро обяви, че ще се кандидатира за четвърти мандат. Германия трябва да увеличи разходите в областта на отбраната до 2% от брутния вътрешен продукт на страната, заяви Ангела Меркел.
Германският канцлер обаче не очаква, че тази цел ще бъде постигната в близкото бъдеще. Нашият бюджет за отбрана показва, че не сме достигнали мястото, където трябва да сме, ако говорим за очакванията на нашите партньори в НАТО, обясни Меркел в реч пред Бундестага. Знам, че пред нас все още има доста дълъг път, докато стигнем целта на НАТО за 2% разходи за отбрана и аз не мога да обещая, че ние ще я постигнем в близкото бъдеще. Посоката обаче трябва да е ясна, че се приближаваме към тази цел и я осъществяваме, добави германският канцлер. Коледа бавно напредва към Русе. Местната община вече поставя украсата за големия християнски празник. Служители монтират и изкуствена телха пред община Русе. Напредва монтирането на коледната украса в Русе. Служители вече монтират и голямата елха пред местната община. Тази година са закупени нови светещи елементи, а идеята е за коледните празници украсата да се разпростира и до най-големите квартали в града край Дунав. В началото на декември по традиция пред сградата на общината ще бъде поставена 3-метровата фигура на дядо Коледа, която ще е обградена от чайна и еленчета. Тук ще бъде обособен и кът за децата, които поискат да се снимат с добрия старец. До огромния дядо Коледа ще бъде поставена и пощенска кутия, в която мълчуганите от край Дунавския град могат да пускат писмата с желанията си за подаръци. В центъра на града ще греят общо 3 елхи. Едната от тях е 13-метровото изкуствено дравче пред сградата на община Русе. Втората е украсена естествена елха пред доходното здание, а третата е 6-метровата изкуствена елха на площад Ханко Брат. Нови светещи камбани, елхички и полусфери са поставени по централната улица Александровска. И в края на емисията една спортна новина. Три българки покориха днес европейския връх в бокса. Севда Асенова, Станимира Петрова и Деница Елисеева се окичиха с златните медали на шампионата в София. Три българки се окичиха с златните медали на европейското първенство по бокс за жени, което завършва днес в София. Както ТВН вече съобщи, първата радост за България донесе русенката Севда Асенова, която в категория до 48 кг разгроми шведката Лизе Сандебер. Тежка жури обекна, че да не забравим най-тежката ми среща, децем се представила, това беше бита с телото. Нали, не съм очаквала първа среща с нея, нали, плакала съм не от нещо от притеснение. Просто от нерви може да, да съм си казала, нали, толкова си може да съм кръг. В България да имам светъл, но аз да се отпадна с европейската шампионка, нали, първата. Победната серия бе продължена от Станимира Петрова, която в категория до 54 кг се наложи по точки над Анна Алимарданова от Азербайджан. Това бе и първа европейска титла за Петрова, която взе реванш срещу азерката за загубата си на четвъртфиналите на европейските игри в Баку през 2015 година. Днес може би 90% от срещата бях с усмивка и в двата случая едното се забавлявах, втория срещу нея, защото и тя се усмихваше да ме провокира и всъщност взаимно играхме на котка и мишка. Деница Елисеева донесе третото златно отличие за страната ни. На финала в категория до 57 кг тя се наложи на туркинята Сати Бурсу. Това беше и по-важното, което избрахме за вас днес. Още новини от региона и страната ще намерите на нашия сайт tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.